Здравейте, аз съм Шеро Хекс и добре дошли в днешния епизод на Roblox, където ще играем Survivor с Еляса и Елекса. А преди да започнем, ако искате още подобни видеа с тях или каквото и да било, счупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така да ви напомня, че днес от 20:00 съм нажива в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието, и освен това може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в ZoneBG. А сега ви пожелавам приятно биране! Таран, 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 защо имаме кръвотевици и светкавици? Аз искам на плаща да си пъка дупето! Ела да се скрием тук под чедъра! Не стига, че го качваш в Instagram, па искаш и да го печеш! Еми... Аз си тръгвам, аз Аре де, няма ли си го печеш? Няма. Чай, вади телефона да я снимаме, как си го пече. Повече няма да ви показвам докато си. Опа, завъртях се без да искам. Ти не си се качила, ти друго си направил. Защо седиш? Ти си на боската. Ти си звездата на нашия чадър. Добре си пасваш. Ама не го събираш целя. Абе... Ела ти скочи на главата. Скочи ми. Не става. Ми тъжно, ако не става. Ти знаеш най-добре. Ясно. А, what? Три отбора? Три отбора, да. Искам от тоя синя. Хора, гласувайте за мене. Той не учи герой е 3 метра, човек, гей, как стърчи. Да, той си крещи капитан. Виж го. Мутра. Ако не гласувате за мен, ще ви сям се. Кой да танцува, вижте го. I'm voting myself, Chris, I'm PR. Какво е? Прит. Гласувах за Shadow. А! Мале, помислих, че сме в различни отбори. Не, не. Така. Сието ли сме? Ей сме! Знаех си. Елчо, избери ме, Елчо! Айде! И сега ако изведат Алекса другия отбор. Не, не, няма. Никой не ме иска. Няма да ме изведат. Ох, за малко. Мия, Калифа. Аре, ще ти взема, айде. Ти се чудиш ли ме? Аз просто ще се почуда на друго. Абе, нали знаете, че всеки рунд казаха, че трябва да гласуваме за някой. Никът сме само от отбора. Еми, не, ние ще си останем, ние ще гласуваме тримата за някой друг. Да, ако и накрая после ни смесва отборите. Така, а, че вие измамници такива. Е, има Ерен. Ама защо е женско? Абе, тази нещо е дископатия, като гледам. Какво ли? Меме кефи това, Кво стана тази, що припадна на земята? Телепортира се. А, вижте го това зеленото. Кой да взема? Чакай, сега ще кажа. Ето да не танцува, хипито. А, да я. Трябваше хипито, дефа. Ама не, той има меч. Ще ги разсече. А, да, имаме бати якия меч, да. И този дойде при нас. От нас всяко лефна. От нас всяко лефна и затова го взехме това. А, това го знам. Тук ги бия. Трябваше да взимаме някакви неща. Ааа, да! Мале! Как ме стресна! Всички заедно ли почваме? Не. Един по едно. А, сетих се, да, трябва да прескочим просто. Паркур! Оф, най-много мраза това! Ще има два победителя. Той сте загубили отбора, гони един. Да. Двама победители. Лени, ако ни провалиш, тебе махаме. Не, аз наистина ще ви проваля, аз съм много зле в паркура. Тогава падай директно по-добре. Ти по принцип си зле. One member of each team will race against each other. Инстакик. А, това е лесно. Това е лесно, това е лесно. Да, то просто да го, да. Аз мислих, че едно дето мога да спалне. Тук реално не може. Добре. Мачкаме ги. Може ли да не съм първа? Аз съм първи, да. Не. То който, what? Всички сме! Не. Не бе, само аз съм. А! Само той е. Ние само гледаме. А, той е тръгнал обратно. Давай, Елчо! Много ясно, брат! Давай! Давай! Сига! Не си първи! Мизерник!
предател! Ти си виновен! Усра се! Притесни ме! Видите, че накрая и двамата ще се усерете, само аз ще направя точка, защото сте много, много знаете и говорите глупости. Акло! Памперс! Айде нашата! Айде нашата! Браво! Не! Не! Добре! Браво е! Добре, че е тя, а не ти! Аз съм следваща. На, виж нашия! Седи... А, добре. Просто. Okay. Не седи, бе, как... Давай, давай, давай! Браво, бе! Браво, бе! Бате, те като гледам как... Това е нашия! Добре, той е! Аре! Що седите? Не, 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 не. Аз съм, аз съм! Ей, сега ги изяждам! Айде! Айде! Аз съм след тебе! Аз съм след айде. Тебе! Мале дреперя! Много се притесних! Айде! Аз се притесних! Айде, нашите! Хора, аз се притесних! Тихо, бе! Айде! Само не падай! Спокойно, не падай! Не падай! Браво! Айде, бе! Бачкай! Бате, толкова не съм се вълнувал! Аз съм хора, много се притесних! Лени, дай! Не мога да мина! Скачай! Тука... Скачаш, преди това стълбите скачаш. Не, изостава, изостава. Не! Салам алейкум! Аз съм следващ, аз съм следващ. Така, важното е да не сме последни. Може сме втори, но не да. Последни. А, да, е, Дан изостава. Дан изостава. Имаме проблем. Да, ще изгоним Дан. Не, добре, браво, браво, браво! Елчо! Две, тихо, брат, тихо, тихо, моля те, тихо! Тихо! Аре, скачай, бе! Бате... Закубих, бе! Подръж си главата! Тихо! Закубих, бе! Тихо! Той ще се обърка, вижте го, ще падне! Не! Хора! Хора, не трябва за последни! Една точка ни трябва! Бате, тие са много добре, постоянно спамят сигурно до това. Не. Ето, е, тук минаваме, тук минаваме. Не. Та, добра, иначе, ама. Ма не успя. Айде. Розовите клей, какво направиха? Е, гори ме дам. Що взеха и двамата точка и двата точка? Тихо, тихо. Ако този мине, не мине, ама, добре. Виж го как седи там. Този ще изгоним. Рокензо гоним. Рокензо, едно, две, три. Ужас. Ние с теб не направихме точка. Тихо, бе. Ясно. Ама не ще гоним. Аз си търса такова. И аз търся, бе. И аз си търса. Тотем, че с вас нещо не ми харесват нещата. Добре дошли на племенния съвет. Нашият лидер, който нищо не направи два пъти. Тихо, бе! Обновили са го. Да, да, обновили са го. Много е яко. Малей... Сяда първи, защото знае, че първи трябва да се тръгне. Искаш ли те вълт на сега? Абе, то половината са... А, не, тука са, викам, напуснали са без да ги гоним. Рокензо, Рокензо. О, да. Ето три гласа ще са за Рокензо, така че се маха. Смисъл, ние сме примейт. Измамници иска, сме. Иска, не иска, Рокензо си заминава. Ние сме измамници. Ма това беше точно този, който аз исках да вземем в отбора. Не танцуваше хипито. А защо аз гласувам с тази маска заедно? Е, защото не гласуваш само и друго правите. Е, стая ли баш? Еми, степ ли? Змия така. Ми понеши, виж каква дълга змия имам. Мен това ме плаши. Плаши ми големите неща. Е, значи да, с мен не може. Боже. Това ще убият деца. Сега имам баркот на коленете. Баркот на коленете. Те сканираме в Kaufland да видим колко струваш. Да ме премерите първо. Рокензо! Бум. Аз не го очаквах, а? Как така Рокензо, бе? Аз изобщо не го очаквах. Аз не го виждам Рокензо. Мизерни си! Да, това е момичето, момичето. Това е защото направих сигурно единствената точка в отбора. Имахме две точки. Да. А, пак Рокензо, изобщо не очаквах. Рокензо не виждам. И сега... най-напрегнатият момент.
Някой нещо му има зъб на Рокензо, аз не знам какво става тука. Ама още някой гласувал, не само ние тримата. Напротив. А сега сме само тримата. Помислих, че това ще... Чакай, принцип... Холп ли? Не. А, добре, добре. То добре. Беше безсмислен този последния глас. Да. Е, по принцип да, но нали трябва да си каже. Sorry, not sorry. Айде. По-добре ти, отколкото ние. Беше време да си отидеш, нищо, че това беше първия рунд. Но беше време. Беше време, наистина. Хайде да се върнем, приятели. Следващия е Дан. Трябва да победим. Какво е това? Не виждам от дърветата. О, не, пак ли това? Това с чантата! Еми, трябва това да го направим. Това изобщо ми харесва. Трябва да го направим. Просто се опитвай да хванеш чантата от отбор, от другия отбор. Значи един копай, какво? Трябва да намерим чанта и да върнем назад. Да, да си я... Обаче, ако някой от другия отбор те доближи, може да си вземи това чантата. Да. Както и ти и тяхната. Също и ти може да откраднеш от тях. А под всяка дупка ли има чанта? Не, не. Само в една от всичките. И като се намери къде, просто отиваш, грабваш и я носиш към нас. Ей, на нас един човек ни е напуснал. Момичето. Ми колкото по-бързо напуска, толкова по-бързо ще съберем. Да. Ай, мене ме премести! Ето, направиха ни на два отбора. Не, аз не съм вече от нас. Чакай, какво? Размести ли ни? Да. Раздели? Раздели ни. Елекса, ти си от другия отбор, май. Да! Не, бе, стой. Аз съм в синия отбор. Успех, да, ама ние сме в Лилавия. А, вие двама... Защо винаги ме пуска? А, заедно сме. Защо винаги ме пуска в другия отбор, като ни разделя? Ай, копай, де. Как се копая, бе? С мишката! Натискай мишката! Не, бе, седиш върху това просто. Не, вярно, натискай! Мале, вие не знаете как да копаете. Натискай, бе. Не, бе, виж, аз по нищо не правя, виж. Дай. Лени! А, what? Няма! Дай! Айде! Браво! Просто седиш върху това, не натискаш нищо. Една точка за нас. Пълън българият ти. А? Ето, ето, тупичка! Не, не, не! Не! Аз съм с Акина, Акина е много сладка. А, ние си имаме кравичка. А, и фейк дрим. И какво? Фейк дрим. А, Елчо, я гледай около нас какво става. О, тук. Заграждай! Заграждай! Аз имам тая Наталия. О, тая yes! Наталия ме кефи. А, ние. А, пак съм аз. Абе, ние сме три момчета и само момичета. А, не, и още момче има. Също не. Лени, макса от тука. Гей, как и гледа. Абе, бягай от тука, защо си при мене? Разкарай се! Елчо, ще ти подскажа! При Алекса, при Алекса, при Алекса! При Алекса! Вземи го! Yes, yes! Бягай! Не, взе го! О! Не! Да! Браво! Нашите! Те трябва да гони мене, бе! Аз съм! Няма да играя с вас повече! Хайде, брат! Елчо, гледай ми, подсказвай, ако някой друг вземе! Да. Давай! Взеха ти го, брат! Не са го! Да! Айде! Не! Взеха what? Го! Взеха как? Го! Взеха го последния момент, брат! 13 точка! Афигурно! Брат, последния момент! Е, добре, ме бях пред него! Как го взе? Да, обаче като тичаш с турбата, мисля, че тичаш по-бавно. Нещо по-бавно тичаш. Аре, фейк дрим! Айде, фейк дрим! Взе го! Взе го! Айде! Айде нашите! Айде нашите! Не ги гонят! Що? Много е бавен! Айде! Много е бавен! Да. Не, бием! Айде! Yes, man! А, Лени, чао. Няма да го слуга до мен, защото съм готина. Търси имунитет бързо. Не да ми какво е това. А, това е яко. Не знам какво е, но яко. Пак ли паркур? Оф, не искам да участвам в тази игра. Добре, имаме... О, е, това е гадно, Тук е определено, това е гадно. Играл съм го. Кво е това? А, някакъв съндък? Стой, сега ще видим. Трябва да вземеш ключ и да отлучиш съндъка, това е гадно. А къде има ключ? По терена, докато минаваш терен има ключ.
Ей, това, ама се удряш горе, удряш си главата да. Горе в това. Да. И е много гадно. Ама, добре, добре. Не ми харесва. Имаме преднина, Елексей, в други отбор, няма да ни пречи. Кво, кво? А, почнаха ли? Саши... А, да, почнаха. Кой бе? Ей, ето го нашия! Ли? Ако някой падне, той веднага се разпламва и почва друг. Да. Ето нашия! Айде! Браво, айде. Бе, машинка! Айде, точка за нас! Ина е след това! Тази АВК! А, не, тръгна. Не, не, не. Тръгна, тръгна. И една точка и за тях. Хайде, Мари! Елекса няма да е скоро като гледам. За жалост. Да? Мале тая как лагна, аз ще изкарам някакъла. Да, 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 да. Кой е следващ? Ей, Ина! Това е Ина. А, окей. Мисля, че имат там по 3 секунди да, да седят, преди да почнат. А, тя падна. Айде, фейк, дрим! Настигнаха ни по точки. Добре! Елекса е след това, добра новина. Уау, много добра новина. Ето, и техния падна. Браво, гледам я как пада. Айде, окей, аз съм следващ. Аз си гледам как пада. Май си изтропа. Още от началото ли бе? Още на първия скок, човек. Много мраза, много мраза паркур. Не мога да го правя това. Айде, 4-2. Аз кога ще съм? О, след това. След мене. Давай, Елчо. Брат, това е мега гадно. Да, знам. Аз ти казах. Настигнаха ни 4-3, трябва да отбележиш. Но ясно. Ей, измамник! Падна! Как падна? Брат! Падна ли бе? Абе, мизерник! Йес, знаеш, че ще направя точка. Ми скликнах! Ми скликнах! Не стигнаха ни, брат! Опа, съм след това. Ми скликнах! Добре, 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 водим ги се още. Не мога да повярвам! Изложихме се, дай да се скрием аз и ти. Аз си ходя, брат, ей тук, зад това да ме гледат. О, не хора, аз съм. А, добре, добра новина. Yes, yes. Айде, 6-4. Пада, тя го прави бабо. Я не се смейте, бе. Гери, как ще падне накрая? Е, сега тук ме е гадно това. Ама не се ключа. Падни. Що назад тръгна? Обърка посоката. На това продължаваш. Тя тръгна назад, човек. Добре. Направих точка. Айде! 7-5. Не ми пука, направих точка. Айде, тук сме в България. Какво това бе? Сега ще го изгоним него. Айде! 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 Печелихме без да правим нищо, аз я още. Нищо. Той поне стигна малко по-напред, аз се издропа в началото. Аз поне направих точка, за разлика. Аз мислех, че героя скача повече и скочих още от началото и той директно си клепна на земята. аз се ударих горе. То няма никой тотеми, бе. Абсолютно никой не е намерил тотеми. Що бе, знам, може би няма тотеми. Май са по-натам, като сме солото, като ни пусне на соло, тогава май има тотеми. Не, по принцип винаги трябва да има. Как се? Ооо, събираме се отборите. Отгоре в дясно. Ай, сега играме вече един срещу друг. Но все пак се подкрепяме, нали така? Всеки се бори сега за... Всяка битка сега е имунитет, нали знаете, който ще спечели. На мен единствената ми приятелка в Roblox тук е Акина. За вас няма да гласувам, само за нея. Ми да, гласувай за нея. А да, гласувай за нея. Точно така, идеално. В смисъл накрая. Що няма тотеми никъде, не е честно. Що знаеш, че няма да спечелиш? Да. О, не. А, какво това? What? Нещо ново? Това е много яко! Аз сетих се какво е това! Но няма да ви кажа. И аз го знам. Играл съм подобно нещо. Саймон Сес! Саймон Сес е това? Ох. Що съм червен, бе? Ужас. Аз на тия лично съм по-добра, отколкото на...
Оу, мале! Добре, разбрах какво трябва да правим. Еха, не е като да не си го пише. Трябва да поставяме правилно. Оооо, това ще е гадно. Тя го обърка. Не съм. Ох, взех и го от ръката. Супер. Как? Как така? Не, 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 смисъл. Цъкнах го по-рано просто. А. А, боже. Така, аз съм почти готов. Как така, бе? Къде ги намери тия всичките неща? Бързо, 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 бързо! Тано се не види! Ааа, много бавно е! Да, знам. Не, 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 аз съм много тъп. Остави ми кокоса, бе. Има един проблем. Акина е почти готова, хора. Всички са почти готови, освен мен. И мен. Кокос и банан! Кокос и банан! Що не цвет? Няма да ги събера, аз даже едното нещо въобще не го намирам. Ето, ето банан! Ето и кокос! Стига, бе! Бързо! Бързо! Всички, всички са взели всичко, аз нищо нямам. Не. Що съм толкова бавна? Ето ги! Не, кой е, как? Моля! Кой? Само две неща ми оставаха! Сега ще видим. Ина. Само две неща ми оставаха, човек! Така става. Няма. Аз в началото много се прецагах с някои предмети, които ги имам на много. Трябваше да започва от най-трудно намираемите, като ония плика. После кокоси трябваше да слъза накрая. Аз плика въобще не го намерих никога. Аз поръчам, да, защото имаше цветя. Малко. Пликчета бяха само по един. Взех светето и не видях, че имам цвете и го оставях точно пред там. За кой гласуваме? За Джо. Костенурката нинджа Джо. Не, не, като пуснем всички. Като ни пуснем всички, ще видим кой е, кой най-много пари е дал за Робок за него. На кой, на кой, на кой, на кой, кой е от ома? Аля, аля! Да, да! Ох, човек, само две ми оставаха, аз ти изям! Аз имах много, така че се стана. Тя вече има една победа, така че... Това е бонус, да, ако остане на финал. Да. На финала остава трима, нали? Да. Еми трябва побързаме с победите, защото лошо. Топа! Как така не знае какво е да? Явно се скарай. Кул. Мале. Аля! Всички ли са българи, бе? Всички са българи. Акина! Оу! Акина! Никой да не гласува за Лени. Еви. What? Добре! Ох, спокоен съм, спокоен съм. Аз не съм гласувал за тия, така че... Омага! Who doesn't like me, написаш. Абе, намира се и такива. Акина! Бай, гайс! Бай, бай! Той си знае! Аля!
Чао, чао. Последен глас. Ей, 4. То ние сме 3 плюс 1. Да, 4. Бай. What did they do? А, има още един, моля. А, чакай, то е 4. Просто ще кажа аля. Аля, да. Ага. Thanks, Alexa. Въсе трябва да вълтнем Акина. Не! Знам, знам, че накрая, че накрая ще останем. Не, не смейте да вълтвате за Акина. Наистина, ако вълтнете за Акина, аз ще си тръгна. Еми да, ще идеално! Ще си тръгна от стаята и ще ти тесна вратата. Фо добре. И ще ти изям храната. Това не дей. Ма ще го направя. Не ли каза, че има 20 секунди? Казах 2. Но я да видим. Оф, дано е нещо стичане. А, моля. А. Кво е това? Това не знам какво е. А, това тук трябва да подреждаме май неща. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Трябва да преборим май колко неща има. Тихо, тихо. Криптик комбо. О, ще правим биткоин. Айде, ще има два победителя. Дама. Елчо, давай. Айде, брат. Това е съм сега. Good luck. Добре, няма ни обяснат какво трябва да правим. Сядай, сядай. Ако даваш толкова зор. Аха, аха, окей, окей, окей. Така, трябва да проверим колко неща има вътре в купчетата и да се върнем и да напишем. Да. Тук можем да си помагаме по Yes, бе! Аз го направих! Това колко беше? Айде! Айде! Ти ли се? Едно грешно имах! Що не ми каза какво беше? Yes, бе! Удри! Всичките ми бяха прави без едното. Беше 1, 1, 2, 10, 10, 6. Да! Аз се върнах! Написа 9. Аз там тия деца кашоните проблемите. Чувалите, чувалите не се пребориха, нали? Имаше един чувал отдолу. Да, аз... чувалите не ги пребориха. Аз преборих такова. Преборих 1, 1, 2, 6, а 10 и върнах се пак да ги преборя другите. Аз ги преборих още първия път. Аз не се връщах, аз преборих 9. Еми, айде! Буквално човек аз написах и я гледам тя до мен се мъчи с това последното, обаче не ѝ казвам нищо. А, някой е ли? А, не, тук е, тук е, тук. Тук е, да. А, те са много, бе. Кой гони, бе? Айде да гони Мина. Защото е добра, нали? Да. Защото имаше една победа, да. Ще ви е конкуренция. Да изгоним конкуренцията. Аз и той вече сме с една победа регистрирани. Абе, някой постоянно гласува за нея. Еми, другият двор. А. И сега 3 гласа за Ани. А Ина да е, също. Ето наобратно е. Едно. Ина наобратно е, Ани, ти не виждаш наобратно. А! Тия са примейт! Да, за това как ще трябва да изгоним Джо и Ина. Ми ние сме примейт. Но ние сме трима. Така че... А! Как?
Ще има между Акина и Ина. Как така, бе? Да. А, да, 3 на 3 са, Акина и Ина. Мали! Ами... А, виж, те са... И Акина, Ина, Ина е с Ак отпред. Е, това Ивито трябва да внимава как гласува. Беран, Беран. Това ще е Акина и после ще е Ина. Акина има Ина в името. Това казах точно. Ак, Ина. Айде! Дърпай! Айде. Yes! GG. Събирай си багажа и дим да те няма. Това сумо ли е? Кво е? Сумо! Трябва да си заграждаш място. Ето къде трябва да заграждаш. Аз молив. Брат, тръгваш наляво. Аз ли, ти надясно тогава? Да. Добре. Да не ме прецакаш, ей! Не, не, не. Мисля, един от нас двамата са спечели, това е идеята. Добре. Вау! Мен как ме изключва от картинката, човек, все едно не съм тука. Ам ти кажа, че го слушаш за Акина, аз какво те правя? Мисля, буквално не ми помагаш с нищо, освен че е вод нож за мен. А, ама то може да си после да си ги прескачаш отново ли? Не. Аха. Веднъж ако си стъпнал, не можеш да се връщаш. Добре, добре, добре. Тръгвай наляво. Добре, добре, добре. Наляво ли бе? Да бе към Лени, да вземеш мястото отпред. Защо? Добре. Не насам! Ама така ще ме прецакаш! Прецакахте се взаимно! А, Елчо! Брат, как ме прецака? Аз съм аут! Не, имам още някого, ама съм аут скоро. Е, брат! Казах ти да тръг... Аз съм в играта! Мале, как го прецака? А сега ако волтнеш за него... Ето! За кой да волтна, бе? Брат, аз тръгнах към тебе и ти ми викаш не на там! Ме ти кажеш, айде да бъде, аз прецакам. Не, нямаше! Щях! Не, нямаше! Има... Бях ти подготвил място, измамник! Кой остана? Еми, Елчо ще спечели, той има най-много. Или Евито. Ами бил тако... Елекса, гони ме него. После. What the fuck? Той ни прецака и двамата. Нарочно дойде към мене, за да... За да нямам място на там да хода. Е да, иначе ще се спечелиш ти, а не аз. Кво? Нещо пишеш, ама Елекса ме заговори и не може да прочета. А, не, просто изписа, че спечели. Мале измамник такъв. Много е голям измамник, е мизерник, долен. Брат, не го планирах така честно. Да, затова дойде после да ме... Е, да, иначе ще спечелиш ти. Той ми вижда на къде ми е хода и ми вика тръгни на там. Добре. Аз с него не, затова не играя игри, които са такива отборни. Ама това не беше отборно, да. Моля! Първият глас е за Жо. Лекса! Това ми хареса. Ама трябваше да е Еласа. Срещу мен ли си последно? Не знам. Ти с мен ли беше или не беше? Бях. Просто не го бях планирал по този начин. Просто не бях планирал да дойдеш срещу мене. А, то се очакваше. Не! Трябваше да минеш пред Елекса. Е, аз пред нея минах, ама накрая стигнахме до средата, нямаше никъде да завия. Ми наляво. Ще видиш ти наляво. Четири гласа са живо. Виж го, бе. Много яко танцува. Пурджо. Има много яки дрехи, иначе.
Това не са дрехи! Той е гол! Не ме интересува, за това ми харесва сигурно. Ааа, ясно! Видя ли му дупето? Не, нямаше такова. Той ще не си... Пак ми крашна. А чакай! Ще... Още веднъж ще гласуваме. На мене ми крашна! Да, теб те няма в играта. Ти си спектатор, защото лефна. Да? Не! Е, да, той ще спечели. Не, не, аз гласувам за Елекса. Моля? Не, гласувай за него, защото аз не съм правила никакви... Точно така, за това! Точно за това искам да спечелиш! Защото ме измами! Мерси! Ина, много благодаря, ако гледаш това видео! Друг път! Алекса Фаруин. Ма се гадни. Дето нищо не направи. Само на мен ли е черен екран? Не на всички е. Сега сме... Алекса е Куин. А, Кина е българка, така ли? Да. А... Айде! Той е учил с две победи, едната от измама спечелена, така че... Да видиме! Видя ли какво фишта е? Да бе! Не. Първи глас! Сега, ако и не си гласува за мен... Е. Не! Кой? Не, кой излага? Yes! Final vote! Васе, ако не е за мен, брат... Не! Само аз си гласувах за Елекса, бе! Май, ей, ей! Е, няма са, аз няма да имам точки, защото не съм правила такива, аз нямах време да търся. Тя няма нито една точка! Е, тук е Ляса печели без никакъв проблем, в смисъл, само той има победи. Да. Не! Измамник! Измамник! После, защо не искам да играя повече с него? Ей, кога се факваш? Това ще е за Акина. The most game changing, Alexa! Тя промени играта в обратна посока. Тук всички имаме по-натача. Е, то се знае. Мале! Такива шамари ще ядеш, като се видиме! Такива шамари ще ядеш, като се видиме! Ай ти! Добре, че ми красна, ей! Аз ти казах, че на финала винаги става нещо. Така спада, Алекса. Ох, иде ми да се удавя. Не знам защо, ама тоя проблем го имам от доста време и по незнайни причини просто и така ме изкарва. Помните, и в миналия епизод стана това точно на финала. Ще правя тестове и ще видя дали има как да се оправи, тъй че да се оставям на финала, тъй даже да печеля. Ако епизода ви е харесал, не забравяйте да щупите лайк бутона, също както сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, може да напишете долу в коментарите, коя искате да бъде следващата игра с тях двамата. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до следващия път!